Сега ще ви покажа как правилно да вденете професионален 4-конечен оверлок сируба. Затова съм го вденал с различни конци, за да може да се види. Значи в най-дясната бремза е големият плетач с жълтия конец. Минава конеца от тук, минава през няколко дупки и отива на големият грайфер. Другият конец, зеленият конец, минава също през бремзата, през няколко дупки и отива на малкият плетач. Ето това е малкият плетач. Така, имаме и две игли. Вътрешната игла е с сив конец. Конеца минава през бремзата, отива през конеца опавача и отива на иглата. Същото и с външната игла, която е с червен конец, минава през бремзата, няколко дупки, конеца опавача и отива на иглата. По принцип, тук трябва да има схема с вдяването, но с течение на времето те избледняват. Затова трябва да знаете как правилно се вдява машината.